След като бурканите мистериозно изчезнаха, всичко си тръгна по-старому. Баща ми отново гледаше новините с ракия, майка ми тишината, а в блока се говореше за ремонт на асансьора, не за буркани. Но аз не се отказах. Един ден, докато изхвърлях стари вестници от килера, чух странен звук като капачка, която се върти. Надникнах зад бойлера. И ги видях. Там бяха 6 буркана. Цели. Неотворени. Подредени като войници. А до тях чантичка от тексако и нейлонова ръкавица. Никой от семейството не пазарува оттам. И тогава ми светна съседката. Не тази, за която всички говореха, а другата баба Цеца от приземния етаж. Тя, която винаги гледаше, но никога не участваше. Изчаках вечерта. Когато майка ми заспа, слезох долу. И пред вратата на баба Цеца бележка. Стиксо. На нея, бурканите са ваши. Ама внимавайте какво си пожелавате, че може и да го получите. Оказа се, че баба Цеца била ядосана. От години пращала зимнина на всички във входа, а никой не благодарил. И тази година решила да подхвърля буркани на тайни места в хладилници, в мазета, в багажници на коли, експеримент, както го нарекла тя. Искала да види, ще си ги признаят ли хората? Ще ги върнат ли? Или ще си измислят истории за любовници и скандали, изводът ти бил ясен. Бурканите казват повече за хората, отколкото самите хора. А баща ми? Той просто ги намерил, изплашил се, че са от някоя тайна любов, и ги скрил. Майка ми също ги била видяла, но решила да мълчи, защото знаела, че той мълчи, за да не се кара с нея. Накрая всички знаели. Но никой не говорил. Само баба Цеца доволно разказвала на пейката как с 3 буркана лютеница объркала цял вход за 2 седмици.